Здравейте, момичета! Днес ще ви покажа как се прави ето тази картичка, която всъщност си има собствена поставка. Издърпваме предния панел и виждате, че тя си застава на тази поставка, която е в нея самата. Това е погледнато отстрани. И ето виждате и отзад как е. Картичката се прави много лесно, много е бърза. Доста от вас ме питаха за нея, така че сега ще ви покажа съвсем набързо как се прави. Това е картичката, която показах преди малко, само че сега ще ви покажа как се прави обратната. Трябва ви две парчета картон, едното е с размер 15 на 10, по-точно 30 на 10. Прегъваме по средата, като едната част също я прегъваме пак до посредата на самата картичка. Правим една хубава прегъвка. И всъщност това е всичко. Това е поставката, която ще бъде за картичката ни, а това е предният панел. Тази друга малка част, която беше 15 на 10 см. Аз вече съм си направила украсата за първия панел, т.е. което ще ми бъде отпред на картичката. Лепим го само на долната половина на голямата картичка, която ще видите след малко. Тук така май ще ми бъде по-удобно да я залепя. Готово е първия панел, лепим само на долната част. Ако искате, може първия панел да си го направите малко по-малък, но при мен той също е с размер 10 на 15, както останалата картичка. И готови сме почти. За да работи така както първата, т.е. да си стои спокойно на поставката, без да се приплъзва надолу, отпред ще ни трябва едно парче. Аз използвам дизайнерска хартия, но може да стане и с картон. Може да сложите примерно цвете. Сега ще покажа ето примерно ето така с цвете или с копчета. С някакви такива неща, може и с пампилка, но и само дизайнерска хартия и картон ще върши работа. Това са двете картички, надявам се да ви харесват, вие да ги изпробвате също. Става много лесно, много бързо и са доста ефектни. Прекрасен ден на всички!